Бюджета на община генерал Тошо около 12 милиона и 700 хиляди лева, като 5 милиона и нещо са от тази рамка делегирани от държавата дейност и 7 милиона и малко повече от общински приходи и местни, за местни дейности. Основният акцент в разходната част в капиталната програма, това са 1 863 000 лева, които ги разпределяме от собствени средства и целеви средства от държавния бюджет. Като приоритет за нас е четвъртокласната пътна мрежа, общинската мрежа, около 300 000 лева са заделени, плюс това ремонт на улици, около 170 000 лева. 185 хиляди, прощавайте. Всъщност за нас е приоритет и сигурността на хората. Възнамеряваме и в капиталната програма са залегнали 30 хиляди лева за видеонаблюдение, да стартира това видеонаблюдение и изграждане на гаражни клетки на пожарната, тъй като има нужда от нови автомобили в нашата служба, но предвид техните габарити, те не могат да се съберат в нашите действащи и трябва да направим нови и това ще бъде финансирано от общинския бюджет. Искам да ви попитам за възстановяването на дейността на Общинската служба по земеделие, нещо за което днес общинските съветници гласуват. Днес гласувахме да бъде безвъзмездно отдадена за 10 години за ползване, тъй като тя е държавна структура и ние по закон няма как да я вземем наем и я предоставяме за 10 години безвъзмездно ползване. Сградата беше в окаяно състояние, но кандидатствахме по проект Красива България и през 2015 беше реализиран този проект за около 180 000 лева, като частта на община генерал Тошево е 120 000 лева. Останалите са по проект Красива България, реализиран от МТСП. Да, предполагаме ли, че до сега службата не е работила? Службата работеше до предната година в тази сграда, но предвид не така доброто и състояние, временно беше изместена в друг общински обект и се наложи пълен ремонт. Това гласуване 9 на 8 на всички стратегии, планове, програми, които предлага общинското кметското ръководство, предполага един болен човек от ляво и няма решение. Как ще го обясни? Аз не се притеснявам по принцип за бюджета и за другите стратегии, защото те са написани и ще се изпълняват както трябва. То не е само отляво. Доколкото видяхте конфигурацията в Общинския съвет, не гласуват само общински съветници отляво за бюджета. Не се притеснявам. Балансиран, реализируем бюджет, който ще бъде изпълнен, особено в приходната част, защото, както знаем, разходната част е много лесно за изпълнение.